на Коледа най-ето. Мале. Това остана от колата, отдалима се в огромните скали. Колата зона да сам по-гръща, Дрънкалка има. и задърства я нямаше. Да не плаче. Ще му дрънкаш дрънкалката, да не плаче. Да, бе, ще го дам, бе. Сутринта от 10 часа се разчиства, постоянно има свличания. Това е по-сериозно, както виждате, и край в момента светло се по-голяма маса. Клони ми си, мамито. И се ударила. Мале. Дядо Коледа къде е оставал бебето? Отгоре на секцията. Той е взял чайнето си, взела всичко тази вечер. Виждаш ли, ако имаш, ако пахваш, ще има подаръци. Мади. Малко за 19 часа пътят беше отворен. От пътната агенция То 3 часа трябва да го разпакоши. тъй като все още има опасност от падащи камъни. Мади, хубаво ли е името ми, мама? Айде се взема. Айде кушай. Удобно, рязко. Мале. Тя защо си хърста? Тя ще кажа, защото ги слага в кашоните и ги разнася. Айде, изми с кашоните. Ама внимавай руки да не ти изяде бебето. Тя по-голяма ходи. Я му дръпни бибата, малко. Беше изключително на Не дръпни бибата. Дръпни му я, бе. Ау, плаче, бебето. Слушай му, мама, бибата да не плаче. И ти го вкара в салатата. Слушай му, мама, бибата на бебето да не плаче. Не мисля. Закупуването на подаръци и храна започна още през нощта.